Тя създава територия на споделянето. Носи короната на театъра, но преследва каузата, а не блясъка. Близо 50 пиеси са заредени с нейния талант и енергия. Осмелява се да заложи на социалната страна на сцената. Носителката на награди Аскери и Кар иска театъра да се изучава в училище. Снежина Петрова, мисия вдъхновител. Театърът, актьорите, студентите, тук сме на място, където се събират всички тези стихии. Чувствате ли ги ваши съмишленици, всички тези посоки? Ами, това разчитам. Аз мисля, че чудото на театъра е свързано с работата на един екип, който се превръща за кратко време в едно разширено семейство и в един малък модел на обществото, с всички възможни кризи, които преживява, и ако това малко общество оцелее, имаме премиера. Усещате ли театъра като мисия и коя роля ви даде, ако имате такова усещане, с коя роля го почувствахте? Може би наистина Медея беше нещо много преломно. Дойде късно, обаче беше толкова тотално преживяване, не само актьорско, но и като менеджмент на независим проект, като социална работа, като комуникация с различни организации, които работят на терена на социалното и взаимодействие, на терена на връзката между общностите в България. Този проект потвърди възможността един актьор да излезе извън рамките на сцената и неговата функция да се разшири. И да стане проводник, медиатор на някакви каузи и идеи. Мисля, че все повече актьори тръгват по този път. Без избор съм. На теб обаче ще простя изреченото, ти не страдаш като мен. Имаше ли някакви знаци по време на този целия дълъг проект, защото той е доста дълъг? Ами, имаше такива трудности, почти непреодолими. И всъщност сега, като се готвях за интервюто си, мислех, нали, ако ме попитате на какво може би уча студентите си, всъщност това е нито една трудност да не е причина за спирането на мечтата, на проекта. Всеки проект има непреодолими моменти, но трябва да се мобилизираме и да... Особено в днешните времена. Това е като че ли най-важното, което като може би преподавам. Да не се отказват от осъществяването на една мечта до край. Това е. Може би ги учите и на заедност, което и в Медея го забелязах, и тук в целия процес на работа на този спектакъл. Струва ми се, че едно от най-важните качества човешки днес е тази емпатия, тази способност да бъдеш толерантен към другия, към кризите, към слабостите му и в името на цялото, на общото да вървите заедно. Така човек преодолява и дефектите, и недостатъците си само през подкрепата на другите. И аз се опитвам да практикувам тази подкрепа и да давам примери за това, доколкото мога. И сватбените факли няма да държа. Проклет да бъде гордият ми нрав. Напразно, о, дечица, ти отклетък аз. Тя е страхотна и като преподавател, и да си на сцена с нея е страхотно. Тя приема своите студенти като нейни деца. Тя така ни нарича, без значение на каква възраст сме. Ние сме и децата. Лично мен, тя ме мотивираше само с факта колко много неизчерпаема енергия имаше през цялото време и имах чувството, че никога не се уморява. Медея е предизвикателство от началото до края. Най-вече ме грабва това, че тя е изумителна актриса и много добър човек. Тя успя да ме вдъхнови да продължа да се занимавам с театър. Записах още два курса, сега вече втория семестър, които са обвързани с това.
И обмислям, дори като втора специалност, да запиша актьорско майсторство. А какво искате да извадите от студентите? Какво се опитвате да нарушите тяхното спокойствие, може би, и да ги тласнете към нещо, което не са подозирали, че са? Автентичност, това е единственото, като че ли... автентичност, която и те не подозират в себе си, защото ние, живота ни налага страшно много маски, роли и има голяма опасност да загубим себе си, а в театъра пък имаме шанс да намериме себе си, колкото и това да е парадоксално, през образи, през други личности, идентичности, всъщност намираме себе си, намираме тази божествена искра, която мисля, че всеки човек притежава. Така че това, което правим в театъра, е да търсим тази Божия искра в нас и да й даваме възможност да блесне. В театъра напомняме и за миналото, и за това какво може да се случи в бъдеще, даваме сигнали и... И така се надявам да и да възпитаваме публиката. Както в Медея, показвате по някакъв начин гнева и от желанието за мъст, как могат да ни променят. Да, всъщност древния свят се е стремял към хармонията, която е космическа, и към разума, който е бил поставен в култ. Когато разумът отстъпи място на чувствата, наистина настъпва хаоса в живота и този хаос е пагубен. Така че това, урока от Медея, е наистина възможността да подчиним чувствата си, да сме по-силни от тях в името на разума, в името на хармонията космическата и хармонията в обществото, защото един гневен човек разрушава обществото. В спектакъла участва един от вашите синове. Какво му обяснихте, когато трябваше да му разкажете какъв е спектакъла, че ще има деца от по-уязвими групи, от различни етноси? Ами, той беше толкова малък, че за него деца беше достатъчно основание да се включи. Той идваше на всички обучения, и в Столипиново, и в Филиповци, както и големия ми син. Той после просто порасна и се дистанцира от представлението, не искаше да се показва на сцена, но малкият и до сега, това за него е много вълнуващ момент. В Медея правите една такава малка общност. Смятате ли, че оттам този модел може да се вземе? Да, много се надявам да този модел да можем да го опишем, да го опишем подробно, защото той е един извървян път, който могат много хора след това да опитат. Като че ли открихме начина това да се случва. За съжаление, не можем да продължим толкова интензивно да го повтаряме ние. Вървим нататък към следващата крачка, за която за мен е театър и образование директно. Искали сте да станете прокурор и учител, сега като че ли дори като омбудсман изпълнявате роля? Да, прокурор, да, наистина имах такава визия за себе си. Като артист всъщност имам възможност да практикувам всички тези роли, и то не като игра, а като пълна реализация през един театрален проект. Човек може да излъчва послания, които са присъди през театъра. Вие дори предлагате театъра да се изучава в училище, да има такава дисциплина. Опитах се, да, има време за това. Мисля, че може би и през други форми това ще стане. Аз съм убедена, че това ще се случи, защото децата вече са много различни, защото това, което учат в училище, то е прекрасно, но е огромно. На тях им трябва време за живот, трябва им време за улицата, трябва им време за приятелите. А театъра може да предостави целият пакет от удоволствие, знания едновременно и умения в едно. И аз се надявам, че рано или късно този пакет ще го изработим заедно с образователната система.
това, което сега предстои да се случи, е един много голям проект, свързан с разказа на Иван Вазов «Една българка». Един моноспектакъл, около който има много съпътстващи дейности, много образователни формати, YouTube канал с образователни видеа, който трябва да бъде създаден. Аз трябва да изиграя тази една българка. И всъщност мотива да тръгнем към един такъв проект с Деси Шпатова беше естествено COVID-кризата, която лимитира доколкото е възможно участието на актьори на сцената, т.е. моноспектакъл е един вариант, и моя опит с седмокласника ми миналата година и с голямата борба, която водих за да разберем една българка, да му стане интересна, и бих искала някакси всичко това да се осъществи в един моноспектакъл, където мисля, че ще влязат много неща и от живота ми, освен една българка. Чувствате ли се двигател във всяка една област? Защото аз много се впечатлих, когато прочетох, че поправяте покрива, че сте домоуправител. Не бих искала да бъде така, но така се случи. Този покрив беше голямо изпитание за мен. Този ремонт на покрива звучи много битово, но всъщност това е голямо изпитание за една малка общност, която живее в един вход. Отново става дума за управление на конфликти, отново става дума за чувства, за емоции, за справедливост, за доверие. Всичко, което практикуваме ежедневно. Дали ще правиш покрив или театър, мисля, че човек използва едни и същи свои качества и от тях зависи дали покрива ще протече, дали представлението ще се случи. На стената на славата на 199, на вашия отпечатък, бяхте написала: «Дано да съм докоснала сърцата ви». Искате ли нещо да допълните в годините към зрителите като послание, което стои там? Забравила съм даже. Сигурно. Аз знам, че в театъра всичко е много тленно. Артистите сигурно ще бъдем забравени, когато слезем от сцената. Така че нямам илюзии за това, че ще оставим много дълга следа. Единствената възможност е така да предаваме нашите малки открития, които правим на по-младите, на следващите поколения. Това е единствения начин да се отпечаташ. Надявам се този отпечатък да съм оставила. И той да върви нататък, пък и без моето име, няма значение. А ако трябва да напишете писмото 6-годишната Снежина, какво ще й напишете? Всъщност всичко, което се случи хубаво с мен, да й го пожелая отново. Да се научи да чете на време, да не спира да чете. Да научи езици, колкото е възможно повече. Да спортува, да не спира да спортува. Да цени хората и приятелствата. И да открие тази професия, в която ще бъде удоволствие за нея. Не е задължително да бъде театър.